Когато наблюдавате планинските кози, разумът ви буквално може да откаже. Трудно е да проумеете как тези животни се задържат върху почти отвесни повърхности. Изглежда така, сякаш законите на физиката за тях не съществуват. Все едно гледаме филм за Спайдърмен, но в главната роля е козел. Всъщност, планинските кози са истински гении в това отношение. Те са се адаптирали към алпийските условия толкова съвършенно, че могат да катерят терени с пъргавина и бързина, недостъпни за нито един друг алпинист или тревопасно бозайник. Те правят това толкова ефикасно, че дори учените са заимствали техния метод за сцепление. Вероятно си мислите, че тайната се крие в някакви особени копита. И до някъде сте прави. Ако разгледаме структурата на техните копита и крайници, ще забележим интересна подробност. Копитата им са буквално раздвоени. Това са два напълно развити пръста. Всеки от тях може да се движи самостоятелно, което позволява на животното да се вкопчва в малки издатини. Но не само това им помага да се задържат върху най-фините неравности. Самата структура на копитото е необичайна и се отличава от тази на всички останали копитни животни. При тях се наблюдава своеобразен ефект на вендузата. Копитата не са просто от твърда рогова тъкан. Външният тръп е изключително здрав и остър, подобно на подкова, което позволява на животното да се врязва в леда и да се фиксира в скалата. За сметка на това, възглавничката отвътре е значително по-мека и леко грапава. Под натиска на собственото тегло, тя се деформира, приемайки формата на каменната повърхност, което създава триене или дори вакуумно сцепление. Така външният твърд тръп служи за вкопаване, а меката вътрешна част работи като подметка на обувка, за да осигури стабилност. Те разполагат дори с рудиментарни пръсти над копитата, които обикновенно не докосват земята, но при стръмни спускания действат като допълнителни спирачки, впивайки се в почвата. Тази биомеханика е толкова ефективна, че учените се я използвали за разработката на приспособления за катерачи. Това не е шега. Специалисти буквално създадоха роботизирано копито, имитиращо това на планинската коза, и доказаха ефикасността му чрез тестове с товари. В крайна сметка, основният проблем на всички крачещи роботи, като тези на Boston Dynamics, е хлъзгането по неравни повърхности. Обикновеният кръгъл или плосък крак на робот има малка площ на контакт с острите камъни. Инженерният аналог на козия копит е много по-добър, тъй като роботът не трябва да хаби процесорна мощ, за да позиционира перфектно стъпалото си. За някои прототипи на катерещи роботи се използват раздвоени стъпала, точно като при планинската коза. Това позволява на крака да се заклини в пукнатини, нещо невъзможно за цяло стъпало. Макар тази технология все още да е в етап на експериментална разработка, фактът, че инженерите се вдъхновяват от копитата на тези животни, доказва колко сериозен успех са постигнали те в своята скалиста екосистема. Разбира се, не само копитата осигуряват тези способности. Съществуват множество други адаптации, и в това видео ще разберем дали планинските кози наистина нарушават законите на физиката. Както вече споменах, не само копитата ги правят майстори на алпинизма. Те буквално са натъпкани с невероятни способности. Например, техният вестибуларен апарат е изключително развит. Сигналите се предават към мозъка и мускулите по-бързо, отколкото при повечето други тревопасни, което им позволява да коригират позицията на тялото си във въздуха или при подхлъзване за части от секундата. Ако човек на тясна пътека изпитва световъртеж или страх от височини, то при планинските кози този механизъм или отсъства, или работи по коренно различен начин. Биологично те са програмирани да не се страхуват от пропаста. Към това се добавя и необичайното зрение. Те имат хоризонтални, правоъгълни зеници. Това не е уникално явление при козите, но при планинските видове очите са малко по-специални. В планините ултравиолетовата радиация е много силна, а такава зеница действа като естествени слънчеви очила, закривайки окото отгоре и отдолу, но запазвайки видимостта настрани. Ако потърсите първите слънчеви очила, измислени от човечеството, ще видите, че те са били просто дървени рамки с хоризонтални прорези. Зениците на планинската коза са прекият биологичен аналог. Такова зрение осигурява 320 градусов обзор, почти пълен кръг. Липсват едва от 30 до 40 градуса, което означава, че планинската коза вижда почти всичко около себе си, без да върти глава. Но най-удивителното е, че когато козата наведе глава за да пасе, зениците й също се завъртат в очните кухини,
оставайки строго успоредни на хоризонта. Това им позволява да следят терена за хищници, дори докато се хранят. Какво още помага на планинските кози да се задържат по стръмните скали? Разбира се, техният скелет и мускулатура. Анатомията на планинската коза се различава от тази на равнинните антилопи или елени. Те имат хипертрофирани раменни и вратни мускули. Това е необходимо не само за борбите, но и за да издърпват тялото си нагоре по стръмните издатини. Всъщност, те не толкова скачат, колкото постоянно се подтеглят с предните си крайници. Техните крака са по-къси спрямо тялото, което снижава центъра на тежестта и ги прави по-устойчиви. Дори рогата играят важна роля. Те не са мъртва кост, а жива тъкан, пронизана от кръвоносни съдове. Освен като оръжие, рогата служат за терморегулация. Когато на козата й стане горещо след изкачване, кръвта се насочва към рогата, където излишната топлина се разсейва в хладния планински въздух, охлаждайки мозъка и тялото. А как издържат на студа и ниското съдържание на кислород на такава голяма височина? Те притежават истинска термоизолация, двуслойна козина. Гъстият подкосъм е пух, който е по-фин и топъл от кашмир, а отгоре са покрити с дълги гет-косми. Най-интересното е, че тези външни косми са кухи, точно като при белите мечки или северните елени. Въздухът вътре в косъма създава допълнителна изолационна бариера. Тази шуба им позволява спокойно да лежат в снега при температури от минус 40 градуса и ветрове със скорост до 100 км в час. Често може да забележите, че снегът върху гърба им дори не се топи, защото топлината на тялото остава изолирана под козината. Планинските кози обитават такива височини, където въздухът е изключително разреден. За да оцелеят при тези условия, организмите им са преминали през сериозна еволюция. Те притежават колосално количество еритроцити. Това са червените кръвни телца, пренасящи кислород. Техният брой е много по-голям в сравнение с този при животните, живеещи в низините. Освен това, хемоглобинът им се отличава с повишен афинитет към кислорода. Това означава, че той улавя кислородните молекули много по-агресивно и ефективно, отколкото да речем човешката кръв. Именно това им позволява да извършват спринтови изкачвания по скалите, там, където човек отдавна би загубил съзнание от хипоксия. Всъщност, планинските кози са истински чудовища в скалното катерене. Впрочем, що се отнася до козите, прочутите северноамерикански планински кози, от научна гледна точка изобщо не са кози. Работата е там, че те не принадлежат към рода на истинските кози. Всъщност, те са единствените живи представители на рода Ореамнос. Биологично са много по-близки до сарните и тъй наречените кози-антилопи, отколкото до същинските кози. Това е доста древен клон, който се е отделил от общите предци преди милиони години. Ето защо планинските кози не са точно кози, макар и да се боричкат точно като тях. Самците се сблъскват с рога с чудовищна сила, като звукът от удара може да се чуе на почти километър разстояние. За разлика от човека, при козите, както и при кълвачите между другото, черепът има гъбеста структура, а мозъкът прилепва по-плътно към черепната кутия, което минимизира движението му вътре в главата при сблъсък. Плюс това, рогата действат като амортисьори, поемайки част от вибрациите, преди те да достигнат до черепа. Животът на планинските кози е суров. Сред естествените им врагове, при възрастните екземпляри са снежните барсове. Освен леопардите обаче, върху малките козлета ловуват и скални орли. Тези грабливи птици имат уникална тактика. Орелът не се опитва да кълве жертвата, а просто я сграбчва с ногти или я блъска, за да я събори в пропаста. Естествено, неопитното малко най-често умира при падането, а орелът просто започва да се храни с трупа му. Тъжна история, но реална. Ето защо малките се учат изключително бързо. Козлето се изправя на крака от 15 до 20 минути след раждането, а след 24 часа вече е способно да следва майка си по такива скали, по които човек би могъл да премине само с осигуровка. Това е чисто еволюционна необходимост. На откритите зъбери няма къде да се скриеш, а единствената защита е да избягаш там, където хищникът не може да стигне. А ако след раждането трябва постоянно да те следят и да те учат да ходиш, това създава допълнителни рискове. Вероятно сте виждали снимки на кози, катерили се по почти вертикалните стени на гигантски язовирни стени, например в Италия. Защо го правят, след като там няма нито трева, нито храсти? Всъщност, те се катерят за да ближат камъните. Тревопасните често изпитват недостиг на минерали
като калций и магнезий, които се измиват от организма им. Бетонът на язовирните стени отделя етрингит, рядък минерал от групата на сулфатите, както и други соли, превръщайки огромната стена в своеобразна витаминозна стена. Дори ибисите са готови да рискуват живота си, висейки на 90 градусова отвесна повърхност заради няколко грама сол. В планините не само има малко минерали, но и храната е оскъдна и с ниско качество. Сухи мъхове, лишеи, груба трева. Затова северноамериканските планински кози са развили мощен стомах. Както всички преживни, те ферментират храната, но микрофлората в търбуха им е много по-агресивна. Тя е способна да разгражда целулозата и лигнина, дървесните влакна, по-ефективно отколкото при домашните кози. Бъбреците им извличат почти цялата влага от храната. Затова не им се налага често да слизат до водопоите, където ги дебнат хищници. Но ако постоянно са в планината, как спят върху отвесните скали без да падат? Всъщност, те спят точно върху тесните первази, понякога широки, едва от 20 до 30 см. Планинските кози рядко изпадат в дълбок сън задълго. От тях е развит механизъм за мигновенно пробуждане. Добавете към това факта, че мускулите им притежават уникален тонус. Дори в отпуснато състояние, те остават достатъчно стегнати, за да не се подхлъзнат и да не паднат в бездната. Интересно е, че тези животни променят екологията на планините. Те постоянно се движат по едни и същи маршрути, създавайки кози пътеки. С течение на стотици години, тези пътеки се превръщат в канали за оттичане на водата, което ускорява ерозията и променя формата на склоновете в продължение на векове. В такива сложни условия, социалната им структура също се различава от тази на другите тревопасни бозайници. Социалният живот при планинските кози е система основана на разделение по полове. През по-голямата част от годината, възрастните самци и самки изобщо не общуват. Биолозите наричат това социална сегрегация. Женските живеят на групи заедно с малките, а мъжките в свои ергенски компании. За женските основен приоритет е безопасността. Те избират най-недостъпните места, където храната е по-малко, но хищниците не могат да достигнат. Мъжките пък живеят самостоятелно или в малки групи, като техният приоритет са калориите. Те са готови да рискуват, слизайки към откритите алпийски ливади с по-сочна трева, за да натрупат маса за бъдещи битки, макар и с по-висок риск да станат плячка на снежен барс. При женските цари желязна дисциплина. Групата не се води от най-силната, а от най-опитната самка. Именно в нейната генетична памет се съхранява картата на пасищата и солонците. В случай на суша или на обилен снеговалеж, стадото оцелява само благодарение на тази генетична памет на лидера, която помни къде са ходили предците им преди десетилетия. Ето защо доверието към най-старата самка е абсолютно. Планинските кози имат интересна етика в иерархията. За да покаже доминантност, самецът не винаги се впуска в бой. Често той просто застава странично спрямо съперника, извива гръб и настръхва, за да изглежда по-голям. Това е чист психологически натиск. Козел с по-нисък ранг е длъжен да се прилепи към скалата или да се отдръпне по-ниско, за да даде път на доминанта. Ако това не се случи, логично следва удар с рога. Но веднъж годишно, през есента или в началото на зимата, тази социална структура се разпада. Това е времето за чифтосване, единственият период, в който мъжките и женските се събират. През този период те почти спират да се хранят и губят до 20 до 30% от теглото си. Представете си човек, който тежи 90 кг, а след месец от него остават само 60. Това е поразително. За да привлекат женските, мъжките използват специални ароматни жлези, разположени зад рогата им. Освен това, прибягват до така наречения уринален душ. Това е доста неприятно преживяване за човешките сетива, тъй като животните нарочно се уринират върху дългата си козина и дори върху брадата си. Този остър мирис служи като сигнал за женските, информирайки ги за хормоналния статус на мъжкия, докато на съперниците изпраща ясно послание за готовността му за битка. Изненадващо е, че алпийските кози проявяват търпимост към други видове, като например сърните, стига те да не претендират за тяхната ограничена ниша от солени почви. Те обаче са изключително ревниви към личното си пространство, особено когато почиват. Удобният скален перваз е предназначен само за един козел, този, който е заслужил мястото си чрез своята позиция в иерархията. Планинските кози са съчетали в себе си гениална биомеханика на копитата и невероятна устойчивост на екстремни височини.
В крайна сметка, онова, което на нас ни изглежда като лудо нарушаване на законите на физиката, за тези животни е просто един безупречно отработен и ефективен делник. Всъщност, те не пренебрегват физичните закони, а напротив, те ги следват с изключителна прецизност.